Здравейте, аз съм Тагимър БГ и днес ще играем. Забравих името на играта, ама карайте. Pocket Mine. Днеска с нас е специален гост. Бейханатура. Бейханатура и той в момента е само в разлив фертил. Ей, маняк. Дай да играем малки хита. Той да оцеля някакъв хубав. Чайте малко нещо ми заби. Напуск минута. Добре, хора, сега ще видите как Тагимър БГ разбива страстите. Ето. Кое да избера? Ето това. Средното? Да. Що те забива, ей. Като маняк забива. Добре. Добре, какво спечелих, няма си представя. Един ключ. Ще измъча блокчето. Ако ма такова. Добре, дай видим какво сме спечелили. Аз по-голем бокуци не съм печелил, да ти кажа. Хора, искам да намеря някакви често и да ви покажа като съм такова, като това на често. Защото в момента нямам никакви. Аз винаги забравям да ви запазя често. Кирката ли си повиши? Да, то ги направи. На макс ли? Не, още много има. Добре, почвам. То почвам. Така. Опа, обърках. Така ще следим. Иска бих още един да. Ако чуете кола, това е от пред къщата ни. Добре, тъй надолу. Добре, дай продължаваме. Нищо не намеря. Аз по-хубаво да почна една игра, да играя една друга. Предлагайте, аз не мога да намеря толкова хубава игри. Мен почти нищо не ми харесва. Чест. Може вие да му дадете някаква идея. Да. Аз от 500 игри в Google плея, нали, ми харесват единствено тях една и не я тегля дори понякога. А само я гледам. Каква е? Да. Много обаче. Добре, дай така. И в момента продължавам да купавам, нищо не намирам все още. Въглища, yes. Кръв, yes. Хора много зле забива и не мога да цъкна върху кръвта. Когато гармета снимам, доста забива. Злато Останаха ми 75 удара още. Имам време да ги изхъбя. Продължавам да намирам малко неща. И как бъде днеска, Уж маче щяхме да играем. Дай там да един кош има така. Някакъв щит намерих. Това повече му прилича на стрелка. Те. Някакво друго да прилича. Забива хора. Ще погледна днеска настройки. Той няма се играе. Ще умреш. Айде. Отидох си. Да, с 40 удара. Какво да направи, човек? Гледай, 52. Какво съм взел, бе? 14, 7, 31. Аз отключи карта. И карта ми е. Той май има, бе. Чай да я събера с нещо. Сега ще дали мога да се събера. 3, 2, 1, 0. Добре. Тук. И да, мога. Сега ще събера. И са получи новата ми карта. Брат, за които трябва тия карти, бе? Нали не ги използваш за нещо? Не, те са играта с хубаво. Добре, 20 не са получи. Хора, сега ще отворя и честа и да си кажем и чао, защото чака да играем. Добре. И това... Аз бях Тагимър БГ, с мен беше Бейханатура и чао!